запис. Само една секунда на не него да му дам права и той да пусне. Ча е малко по-близко говоря. Една секунда на да му дам права и да пусне. Ще от тук. Сонито излега като USB видео. И трябва USB USB USB... USB... Е, е. Няма никого, и двата USB... Добре, както да е. Така и сега не ще влезе. Това предполагам виждате на фулскрин. Поне се надявам да е фулскрин. Да. Добре, супер. Значи сме готови. Като дадете грин, и почва. Да, не и сега. На секунда само ми трябва да мога пуснем да имаме записа от две места просто. Пак ще трябва да излезе на вероятно малко при края на срещата. Добре, не но ко-хост. Каже да може да пуснеш запис. Сега и Ваха го правя ко-хост и той да има за да всеки случаи. Не, но кажи като пуснеш запис. Пуснал съм запис. Добре, Вах, си. Здравейте и добре дошли в поредното издание на нашия Лънчен Твърн. Вече сме се срещали, но все пак ще се представя отново. Аз съм Ивайло Петров и съм част от Development Team на Encore. А днешната тема, за която ще си говорим, е Modern Web Rendering стратегии. като ще разгледаме различните опции, с които разполагаме и ще поговорим как да вземем избор а, с какво да работим. Та, първоначално започваме с едно изяснение за какъв точно рендеринг а, говорим в контекста на нашата презентация като браузър рендеринга, де факто е генерирането на самата визуализация на страницата, като това минава през процес на генериране на дом дървото, сред това има процес на рефлоу, където се калкулират позицията на самите елементи и се подреждат. След това има Repaint, което е самото запълване на пикселите, за да се получат фенси страниците, с които сме свикнали в днешно време. Обаче, темата днес не е за браузър рендеринка, а по-скоро за това откъде точно идва този HTML преди той да се визуализира и какви са конкретните методи за неговия generation. Започваме с така наречения static site generation, при който страниците се генерират build time, сред което се екшират на сървъра. Фактът, че тези страници вече съществуват и техния контент не се променя, Помага за бързото обработване на заявките и съответно бързото сервиране на самите страници. Един от минусите тук е, че при евентуална промяна обикновено трябва да се ребилдне и редапоене целия контент. А, съществува нещо наречено Incremental Static Regeneration, което съм сигурен, че Next.js го поддържат, предполагам и други библиотеки, като там се решава именно този проблем с целия ребилд. А, а, се позволява ребилд само на определена страница. Също нещо допълнително, на което попаднах, мисля, че идва от екипа на Gatsby, но не съм 100% сигурен. Има стратегия, където се билдват само основните страници, а останалите ще се билднат при първия юзер реквест, който дойде. Съответно, за първия потребител може да има леко забавяне, но след това те ще се кешират отново и по същия процес, че се сервират на готово. продължаваме с сервер сайт рендеринга и първото нещо, което може би ви идва на ум е каква е разликата с Static Site Generation. -а. Не се рехендлват и двете на сервера. И отговорът е да, и двете се хендълват на сервера, но не, не са еднакви. сървер сайт рендеринга позволява генерирането на динамичен контент, Тоест, както виждаме на диаграмата, клиента може да изпрати заявка, на сервера тя се обработва и може да се дърпа информация от някаква база данни, от външни сервиси и така нататък, като всички необходими данни след това се използват за генерирането на самата страница и тя може да се върне към потребителя. Тоест, основната разлика с Static Site Generation е, че там страниците са пребилднати и готови за сервиране, докато тук те се генерират при самото обработване на заявката. И при двете сървъра връща генериране HTML, което позволява на ботове и кролери да индексират метаданните на страницата и да знаят предварително какъв е контента, но малко повече това ще го засегнем след малко. Initial loading е бърз, тъй като сървъра генерира всичко и браузъра го използва наготово. Но това може да е относително, защото е възможно да се получи някакво пранатоварване на сървера, но в обикновения случай това ще се случва бързо. За хостинг е леко по-изискващо, защото извършват се повече операции на сървъра и съответно има необходимост от повече ресурси. Преминаваме напред към изключително тренди клиент сайт рендеринга и така наречените Single Page Application или на кратко SPA апове. Първо гледайки тази диаграма на традиционния Life Cycle на една страница, какво се случва? Правим една Initial заявка към сервера, като той ни връща генерира HTML, След това трябва да направим евентуално някаква друга операция, като при нея се пуска нова заявка, цялата страница се презарежда и ни връща отново цял HTML. И това не е най-плезен юзер защото първо заявките са по-тежки, отколкото би имало необходимост, по-бавно се обработват, получава се едно гадно презареждане на страниците и пресвяткане и така нататък. И спа-приложенията решават именно този проблем, като при initial заявката се сервира един празен HTML с разбира се, съпътстващия го JavaScript, който започва да се екзекютва клиент сайт на машината на самия потребител. И там се генерира целия контент на приложението, Тоест, .е. накратко всичко необходимо се сервира при initial заявката, а след това при необходимост от някакви други данни. Uh, може да се пусне асинхронно заявка, да се получат новите данни, да се заредят и се избягва евентуален релоут на страницата. Разбира се, па uh, приложенията имат и плюсове, но имат и своите минуси. Както вече споменахме, имаме страхотен UX, не презареждаме, uh, хостинга е много лесен и ефтин, тъй като реално Single Page Application с Red Build е просто един индекс HTML, където е инжекнати инджекнат, с всичките скриптове. И това просто при една заявка се сервира и всички операции се изпълняват на машината на потребителя. Плюс е и бързият и лесен Development, който се позволява благодарение на а, компонентно, компонентно базирания Development т.е. при използването на отделни компоненти. Обаче, много плюсове, но имаме и някои минуси. По-бавните устройства потенциално може да изпитват затруднения с зареждането, тъй като получава се в началото една голяма заявка и след това клиента, т.е. браузъра на потребителя, трябва да извърши всичките операции при зареждането на при бюдването на самия HTML. Съответно, това е причината браузърите да черпят доста ресурси, но при използване на модерна машина не би трябвало да се срещнат проблеми с това. Но има един основен проблем при клиент-сайт рендеринга и това е SEO-то, т.е. Search Engine optimization так, Какъв е проблема с SEO-то? проблемът е, че то де факто не съществува. SEO-то е базирано на това да се прочете HTML-а предварително, да се извадят метаданите от тага, но когато този HTML се генерира при клиента, при самата заявка, ние не връщаме никакви данни в HTML-а, няма какво да прочетем. Бихме могли да променим тези данни, сред като се екзекютне някакъв JavaScript, но повечето ботове те не екзекютват JavaScript. Съответно, ако постваме линк към нашия Single Page Application в някоя социална мрежа, а, то не може да заради thumbnail, не може да заради description, някакво заглавие и така нататък. И би останал един постен линк, което е много отблъскващо за масовия потребител, защото като видиш един линк, започваш да си задаваш въпросите да какво е това, да го отварям и така нататък. Би могло да се хардкодна тези данни в индекса HTML, който се сервира, но по този начин те биха били еднакви за всяка една страница на приложението, което може и да ни върши работа, може и да не ни върши в зависимост от ситуацията. Та как можем да намерим решение за този проблем, ами чрез server сайт рендеринг. И сега може да се получи леко объркване. Това не е рекрачка назад, не се ригуби е добре UX така. Ами не е задължително. Това, което имаме като вариант е да генерираме нашия single page application а, на сервера, с, а, като продължаваме да поддържаме client-side рендеринга след това. Тоест, как работи това отзад? А, при заявка за определена страница ще се рендерира само единствено страницата, която сме реклеснали за да може тя да се, да се индексира нейния не HTML от ботове или търсачки, а останалото оставя, се оставя на клиента да си го рендерира сам. И по този начин запазваме добре UX, като имаме SEO at the same time. Накратко, имаме най-доброто от двата свята. Та, често използвани фреймворци, като тук няма да задълбаваме много за Static Site Generation имаме Next.js, Gatsby, Hugo, за Client Site Rendering са добре познатите на всички фреймворци, които мисля, че няма смисъл да се изброяват. За Server Site Rendering отново от Next.js е може би най-известната опция. React също работят в тази насока, чрез React DOM Server и средната иконка това е на Nuxt, което мисля, че е View Based, а, тук големия плюс е, че много тези библиотеки са базирани на една екосистема, примерно а, на React екосистемата и това позволява лесен девелопмент, независимо какъв а, подход се избере. И разбира се, фреймворците в фронтенда са много относително нещо, защото постоянно излизат нови, които решаваме, че искаме да използваме. Та, може би основният въпрос, който се заражда, Uh, какво да използваме като подход. Разбира се, отговорът е, че много зависи. Uh, и на възможно най-ранен етап, uh, преди да почне разработка, трябва да се зададат въпросите. Нас интересува ли ни е uh, Отделен маркетинг, вебсайт бира би ли ни решил този проблем? Uh, динамичен контент ли ще показваме? Uh, искаме ли ботове и кролери да индексират нашето приложение? И на база на тези въпроси може да се вземе решение за подхода, като пак отбелязвам, че това трябва да се изчисти на възможно най-ранен етап, за да не се стига да има готово приложение, но клиента да реши, ама ние решихме, че ни трябва SEO и съответно да трябва да се мигрира и променя целият Codebase. Можем да разгледаме няколко примера. Ако имаме вътрешна система, примерно в компанията искаме всеки служител да маркира отпуските, или някакви други work-related данни за себе си. Ами, ние нямаме нужда от SEO, нямаме нужда да се индексира приложението и така нататък. Съответно, един обикновен single page application ще ни предостави точно това, което ни трябва, без да осложняваме допълнително. Ако имаме marketplace с различни продукти и едновременно искаме да запазим добрия UX на потребителя, но искаме и данните за всеки продукт а, да се индексират. Тоест като ако някой потърси а, шкурки Hermes в Google, искаме нашата обява да излиза най-отгоре. Съответно, server сайт, rendered SPA приложение би било най-доброто решение за такъв продукт, а, за да може отделно за всеки продукт да има собствени данни, метаданни в кетага на HTML и по максимално оптимален начин да бъдат индексирани. Ако пак имаме статичен маркетинг сайт, който описва някакъв продукт, който сме разработили примерно като софтуер, ясно е, че static site generation е правилния подход. Та, с това изчерпваме основния материал на презентацията и е време да си задаваме въпроси, разбира се, ако има такива. А могат ли да се комбинират различни технологии, когато се прави някакъв веб-сайт? защото знаем, че примерно Gatsby има доста добро SEO, но обаче пък Angular има примерно и React имат много хубави пък функционалности за правя на платформи. И ако трябва да се комбинират няколко такива технологии, как може да стане това? Ами, Gatsby като фреймворк мисля, че е React базиран и съответно, ако си писал React, не би трябвало да имаш проблеми да се... Uh, справи с uh, Gatsby, uh, като то генерира страниците при build time, uh, понеже са с статичен контент. Uh, друг вариант е, евентуално, ако имаме Single Page Application отделно, uh, може да оставим Single Page Application, примерно на subdomain. Uh, за пример, app.mysite.com. А, а самия маркетинг сайт, който да може да се индексира а, от търсачки и така нататък, да го оставим на мейн домейна, който е mysite.com. По този начин да бихме комбинирали двата проуча за един продукт и едновременно имаме SEO-то на основния сайт и имаме High Performance SPA приложението, което е на събдомейна. Добре, мерси. Моля, моля. Здрасти, Евчо. Здрасти. Аз само да добавя, че в Gatsby има и опция, която може да се направи сервер сайт рендер. Рендеринг да се добави. Има си там един SSR GS файл, който се добавя и там се прави конфигурацията. Моя въпрос по-скоро е свързан, например, какви предизвикателства би срещнал един програмист, ако трябва да в една React апликация да направи сервер сайт рендеринг. И Ту... са стъпките, да. Да, ами първо а, трябва да се избере подход а, какво ще се използва за създаване на приложението. Next.js е изцяло React базиран и може би би бил най-лесният вариант. От гледна точка, че имат подробна документация и със сигурност а, има юзер база, която може да се използва за обмен на информация. А, мисля, че евентуарен проблем, не съм се сблъсквал, но някои библиотеки може да имат проблеми при опит да се екзекютнат server сайт. Съответно, е възможно да се хитнат а, такива кейсове. А, пак отбелязвам, не съм го срещал, но на един семинар а, се говореше по тази тема, така че е доста възможно а, да има компатабилити проблеми с депенденцията, които използваме. И иначе благодаря за добавката за Gatsby. Като цяло повечето библиотеки се целят да, из... да поддържат максимален а... набор от сфери, така да се каже, Включително от Next.js. А, са може би най-камън избора, когато става дума за сервер сайт рендеринг. Те също поддържат static site generation и Uh, и са добавяли някакви свои апрочи за да оптимизират съответно и процесите. Та, Надявам се да отговорих. Да, мърси. Иначе да, гец ви главно препоръчват за Static Site Generation. Някой друг ще се престраши. Добре, приемам мълчанието, че ли всичко е ясно или нищо не е ясно. И мога да ви благодаря за вниманието, като може да се. Вие също да ни благодарите на нас за контент, като се абонирате за канала и ни дадете обратна връзка какво ви харесва и също и какво не ви харесва, за да може да го подобрим. И помнете, на време си избирайте правила на архитектура, защото не е лесно след това да се мигрира. Мерси много, Евак. Чао на всички и до следващата седмица.